Вицепремиерът уточни, че регионът има огромният потенциал да вземе важно място на картата на българския туризъм. Тук история, култура и използването на минералните ресурси вървят ръка за ръка от древността. В тази тежка кризисна ситуация медицинският, балнео и спа туризмът могат да бъдат силен стимул за отрасла и връщането му към предишните нива, уточни министър Николова. Министърът поясни, че един от рекламните клипове на Министерството на туризма, снимани съвместно с Асоциацията на екскурзоводите, е посветен на уникалната за България и Европа картинна галерия на Владимир Димитров Майстора. През идващата седмица той ще бъде пуснат в социалните мрежи и големите телевизии. Градът има много възможности за семеен и уикенд туризъм. Важно е да се предлагат привлекателни пакети, особено през есения сезон, уточни министър Николова. Тя те цитира и данни от Единната система за туристическа информация, според които от началото на годината до 11 септември на 2020 година пренощувалите туристи в общината са 10 278. От тях 9100 са били български граждани, а останалите предимно от Северна Македония, Италия, Гърция, Германия и Сърбия. В цялата област пък пренощувалите лица са 33 000, от които отново по-голяма част са българи – 30 000. Министърът разясни пред бранша предприетите мерки от Министерството на туризма и правителството за насърчаване на бизнеса след кризата от COVID-19. Кметът на града, господин Петър Паунов, благодари на вице-премиера за срещата. По думите му, туристическият сектор трябва да създава добра база и да става все по-привлекателен за младите хора, които да имат желание да се развиват в него. Туризмът е част от един по-добър живот и ние трябва да бъдем част от него, поясни Паунов. В рамките на дискусията бизнесът представи пред вице-премиера различни идеи и възможности за развитие на Кюстендил, както и проблемите, пред които е изправен. Те наблегнаха на ползите от минералната вода и необходимостта за увеличаване на местата за настаняване. Бе обсъдена и темата за професионалното образование в сферата на туризма и създаване на различни атракциони, които да привличат посетители в района.